Друго много хубаво моделче сандалки, които може да намерите при нас от марката Фродо. Ето този модел, който го има в този розов вариант с цветчетата и в това тъмно-сиво. Изключително лека и гъвкава подметка, 5 мм само широка, и хубавото при нея е, че при ходене умеква още повече, иначе виждате колко е гъвкава и лека. Също изработени от висококачествена кожа, без обработка на хром, боядисани с естествени бои. Отново с дебелкро лепенки. Знаете, това много улеснява децата при обуване и събуване и по-хубаво напасване около ходилото, като модел е подходящ за нормално широко ходило с доминиращ палец и също би бил подходящ както за нормално високи, така и малко по-високи ходила. Стелката отвътре е кожена и може да се махне при желание и при необходимост от повече обем и пространство за ходилото. Имаме ги от 22 до 28 номер в двете разцветки. Може да ги разгледате на сайта ни bossy.bg и да видите всеки един размер с колко сантиметра вътрешна дължина и широчина е, с цел добре да се ориентирате, когато пазарувате онлайн, или да ги видите на място в магазина ни, град София, улица Зора, номер 1. И пак напомням, че сме с удължено работно време. Вече сме до 19 часа, а неделя е единствения ни почивен ден. Очакваме ви и до скоро!